Добър ден, хора! Днеска снимам да ви покажа така малка мазна реклама. Нашата, по-скоро моята група в Steam, която може да трейдваме. Сега сме много малко хора, може да видите си. Искаме да въртим и, например, имате ножнице. И свикте и искам нещо друго. Умръзна ми това лъж. Умръзна ми това лъж. Идвате тука и давате предложение. Искам по-скоро раздавам този нож за, да кажем, два там какво да кажем. Някакъв по-ефтин нож или не знам, някакъв скин, който вие искате много. Нещо по-скъпо. Също така да го дадете, да го размените. И така. Ако ви е харесало това клипче, коментирайте, лайкайте, абонирайте се и чао!